каквито и програми да правим за възраждане на икономика, на селско стопанство и на туризъм, няма да имат абсолютно никакъв смисъл и няма да имат абсолютно никакъв ефект, ако ние не възродиме съзнанието на младите хора да обичат страната си, да познават историята си и да имат мотивация да правят нещо. Защото един човек без мотивация всъщност е един консуматор и нищо повече. За съжаление, последните 30-40 години това е начинът, по който волно или неволно се възпитават младите български поколения. Аз бих искал да благодаря на тези хора и на техните приятели, които отсъстват днес от тази скромна церемония, за това, че полагат усилия, харчат времето си, харчат и личните си средства, за да направят нещо полезно, за да се запази българската национална памет за бъдещите поколения. И мога да кажа, няма да го кажа пресилено, ако във всяка една област, както в Габровска област има толкова енергични хора, които правят нещо полезно, във всяка една област на България,